Ето ги децата, разтопени са сърцата. Еква радостна вълчава и школото оживява. Нека да е благословен първият учебен ден. Обичам много училището, защото то не ни ограничава, ни позволява да научим изключително много разнообразни неща. Почти всички предмети в училище са ми любими. Най-любимият ми предмет е английски език. Още от малък обичам да се занимавам с пластика. Тази година успях да направя най-голямата си статуя на древногръцки Минотавър. Първата си книга прочетох на, може би, 6 години. Роня, дъщерята на разбойника. Обичам много да играя шах. На последното състезание, което ходихме, бяхме на 4-то място. След училище мечтая да започна да уча в художествената академия и искам да стана скулптор. Като завърша училище, аз искам да стана преводачка от английски език. These kids are very talented. We've seen today that they can think, they can make very nice drawing. They are very clever, but they don't have a chance to realize themselves. And we're trying to restore this equilibrium and help them. Tellus Day of Giving is a global initiative through which we realize our company motto, we give where we live. Last year, more than 16,000 team members worldwide participated in our Day of Givings. Ние успяхме да впечатлим Телс, че ние се опитваме да правим нещо, надграждайки това, което ни дава държавата. И те затова ни подадоха ръка. This year we are for the third time in the Librai School for visually impaired children. When we started working here 3 years ago, we had a commitment to the director of the school that would make this place nice for all the kids that study and live here. I think now we've realized that. Телус помага на децата с много любов. Телус дава всичко от себе си, за да се чувстват децата в нашето училище спокойни, да учат така както трябва. Една обновена библиотека, където получават много допълнителна информация. Telus Days of Giving help them to feel equal by some way because and the kids are actually feeling that there is someone who is caring for them. Изключително много благодаря на Телус. Много ви благодаря, Телус. Особено съм щастлива да ви видя за трета поредна година при нас. Нашето училище има вече нов вид. Благодаря ви! Hallo, ik ben Vessi. Меня зовут Александър. Меня Ольга. My name is Evgeny and I volunteer in Telus Day of Giving. Kommen Sie mal mit uns bis nächstes Jahr. Будьте с нами в следующем году. У нас и nosotros el año que viene. Join us next year, it's a lot of fun.